Каква е разликата между SEO и PPC? Pay per click или така наречената платена реклама. В това видео ще обясня именно това, кога е подходящо да се използва SEO-то, кога е подходящо да се използва PPC, платената реклама в Google, и кога пък е за предпочитане да се комбинират двата подхода за постигането на възможно най-добри резултати с не огромни бюджети. Нека започнем с PPC. PPC идва от Pay per click или плащане за клик. Тук говорим за PPC в Google, платена реклама в Google. Обикновено това са първите 4 резултата и последните няколко резултата. Но в последно време виждаме, че Google прави доста промени в страницата с резултатите. Понякога са 2 или 3 първите резултата платените, започват органичните резултати, по средата, след 4 или 5 органичен резултат, отново има платени резултати, след това отново органични резултати, отдолу пак има платени резултати, така че различна е комбинацията, кога се появяват тези платени резултати. Платените резултати може да ги познаете по това, че над всеки платен резултат пише спонсорирано. Какво е предимството на платените резултати в Google? Всъщност предимствата са много и сега ще обясня точно за какви бизнеси са подходящи. Но най-голямото предимство е, че плащате и веднага се появявате на първа страница в Google. След това плащате само когато някой кликне на вашия резултат, т.е. на вашия линк за вашия сайт, и отделно контролирате графика, когато се появявате в тези резултати, бюджета и таргетирането като цяло. Платените реклами са изключително подходящи за бизнеси, които започват сега в момента и все още не са натрупали достатъчно авторитет, за да се класират органично в тези резултати, т.е. безплатно. Подходящи са за бизнеси, които им трябва бързо увеличение на продажбите, да кажем по време на Black Friday или пък някакви сезонни разпродажби, и също когато се тестват различни продукти, различни стратегии. Например, даден бизнес иска да тества нова колекция, дали ще се продава в България. Един от тестовете, които доста бързо и лесно може да се направи, чрез някаква PPC кампания. И сега минусите на платената реклама в Google. Те също не са малко, както са и плюсовете. Например, един от основните минуси е, че в немалко случаи трябва сериозен бюджет, тъй като конкуренцията е много сериозна там. Трябват и сериозни бюджети. Понякога продажбата на дадени продукти или придобиването на клиенти чрез PPC може да не е рентабилно. Ще дам един упростен пример. Придобиването на клиент за даден B2B бизнес може да струва чрез PPC 100 лева. Но самият клиент и приходите от този клиент може да не оправдават това изразходване на тези 100 лева за PPC. В този случай кампанията или придобиването на клиента е на загуба. И също така основната разлика между PPC и SEO е, че когато PPC-то свърши бюджетът, приключва и показването на сайта в страница с резултатите. SEO-то накратко е оптимизацията на даден сайт да се появи именно на същата страница в Google, но безплатно. Безплатно имам предвид, като не се плаща директно на Google, за да се появи сайта там. Иначе не е съвсем безплатно, защото трябва да се плати или на експерт, за да оптимизира сайта и за да се появява там, или сами да оптимизирате вашия сайт, което пък от друга страна отнема време. Така че все пак е някаква инвестиция и не е съвсем безплатно, но под безплатно си имам предвид, че не плащате на Google директно. Сега отново плюсовете да се класирате органично в Google. Един от основните плюсове е, че ако се класирате веднъж на първа страница, шансът да останете там за така дълъг период от време е доста голям. Защото да, конкуренция има, но вие оптимизирайки веднъж вашия сайт, това означава, че сте изградили достатъчно авторитет в Google, за да може да остане там достатъчно време, от което да видите добри резултати. Тоест, отново, SEO-то е една дългосрочна игра, в която вие инвестирате в вашия сайт, за да се показва в Google, без да плащате директно на Google. Друг плюс на SEO-то е, че доста често клиентите, които идват от органичните резултати, са по-подходящи за вашия бизнес. Тоест, органичните резултати в голяма част от случаите са по-релевантни от платените резултати. И сега най-големият минус на SEO-то е, че отнема много време. Ако вашият бизнес е нов, може да отнеме плюс една година.
ако не е толкова нов, по-малко, но отново зависи до каква степен е бил оптимизиран през времето, в което сайт съществува. Тоест не е подходящ за бизнеси, които стартират днес. С това доста често се препоръчва платена реклама, за да могат да се задвижат някакви продажби и приходите от тези продажби да бъдат инвестирани в други маркетинг канали, един от които е именно SEO. И сега отново обобщавам кога е подходящо PPC да използвате, кога е SEO. Ако стартирате и имате нов бизнес и имате бюджет, то тогава PPC е добър вариант. Доста по-добър от SEO. Ако ви трябват бързи продажби, също PPC е вариант. Ако имате добри оферти и промоции, отново PPC е доста добър вариант. SEO е подходящо, ако искате да намалите разхода за придобиване на клиенти или за генериране на продажби в дългосрочен план. Вече вашият бизнес е солиден, т.е. генерира продажби, които не зависят от SEO и искате едно дългосрочно позициониране на вашия сайт в Google. Има различни стратегии как да комбинирате SEO и PPC. Аз тук ще спомена две стратегии основно. Рекламите се използват, когато ви трябва нещо бързо, SEO когато искате да скалирате нещо. Но използвайки двете, вие всъщност заемате повече място в самата страница с резултатите в Google. Тоест, веднъж ви има в платените резултати и потребителя е много вероятно да кликне на платен резултат и веднъж ви има в органичните резултати. Тоест, вашия сайт присъства два пъти в Google. По този начин може драстично да увеличите продажбата си и разпознаваемостта на вашия бранд. Втората стратегия е, ако искате да намалите разходите си като цяло за маркетинг, нещо, което се прави е чрез PPC генерирате първите продажби или различни. Целите може да са различни. Когато вече и SEO-то работи достатъчно добре, може да намалите разходите или бюджета за PPC. По този начин прехвърляте тежестта за придобиването на клиенти или продажбите на продукти върху SEO-то. Но това се прави, когато вече SEO-то работи доста добре и сте видяли, че е каналът за вашия бизнес. Тоест, рекламите не се прекъсват просто така, а трябва анализът да е много подробен, за да се обоснове едно такова прекъсване на реклами. Като заключение, PPC е добър канал и SEO е добър канал и препоръката да използвате и двата канала, възможно най-ефективно и ефикасно. И двата канала имат своите плюсови и минуси, но и в двата случая се появявате в Google, а Google остава най-голямата търсачка в света.